България ще използва в бъдеще армията при охраната на границата ни с Турция, обяви вице-премьерът и министр на отбраната Красмир Каракачанов в интервю за немско издание Die Welt. Границата между двете държави ще бъде разделена на пет зони, като всяка от тях ще се охранява от въоръжени военнослужащи. Сред тях ще има и специални части, обяснява Каракачанов. В момента на българо-турската граница патрулират 140 войници, а според разчетите на военния ни министр, броят им трябва да бъде увеличен до около 6 Каракачанов отбелязва още, че България все още е подложена на добре организирани мрежи за трафик на хора, които продължават да се опитват да прекарват мигранти през страната. Пред дивелт, вицепремьерът разкритикува неспособността на Европейския съюз да затвори пътя на мигрантите през Средиземно море. Не можем да допускаме повече масовото нелегално преминаване на границите на Европа, казва Каракачанов, като допълва, че Европейския съюз и НАТО трябва да изпратят свои военни мисии в Италия и Гърция. За да охраняват външната граница на Евросъюза при необходимост и с военна сила. Военният ни министр изтъква, че по-голямата част от хората, които достигат бреговете на Европа през Средиземно море, са економически мигранти. Те не търсят закрила за живота си, а просто искат да живеят в богатия Запад, коментира Каракачанов.